спечели. Здравейте, зрители на телевизия Демос. Продължаваме да представяме цвета на музикантското воинство от град Скопие. Имам голямото удоволствие да ви представя певицата Благица Хаджи Павловска. Държиме на име Хаджи, защото е била на Божи гроб. Това е най-известната и любима изпълнителка не само в Македония, а и в съседните сега държави от бивша Югославия, а и в България. Благица е родена стара скопянка от квартал на Скопие, бивши Лисиче. Да. И има такава песен, популярна много в България. Лисичаните комедите. Сега да се надувам, ако може, аз извинам, добро вечер на сите гледачи. Посебно ми е драго се Пензов се познаваме и сме добри приятели. Пензов добро ме запозна како пејач и како човек. Верувам дека он има добро мислене за мене. Ке се надувам на лисичаните комедите. Дали има колешника от България Прияна. Лили Цветкова. Е, она вече е американка, не от България. Значи, јас пред една недела направив уште еден нов хит, кој се вика Мајка роди машко дете. Значи, имавме во фамилијата мојата внука. Пред да се породи, да направив песната и песната веќе оди на радиото. Се уште не сум ја презентирала јавно на телевизија, но верувам дека ќе дојде и до вашите уши и вашите очи. За разлика од вечерашната песна, верувам дека ќе ме прашате за песната. Песната вечерва што ја пеев е автор сум јас, значи музика и текст, аранжман од Саша Ливрийски, да? С един прекрасен партньор, Да, со прекрасен който покани за Пирифо. Значи Ѓуко бе фантастично, наистина. Јас кога први пат го слушнав, се воодушевив и ми беше драго ми е што сега ќе се испеавме заедно песна. Да. Благица, искам да припомня така на зрителите на телевизията, е печелила не веднъж награди на фестивала Пирифол, като в единия конкурс за изпълнители, в другия за песни с дует с Владо Вълчев сама. Въобще тя е приятел на Пирифол и публиката на Пирифол много добре я познава и цени. Тая вечер тя ще ни попее така хубави стари македонски песни в една много водеща механа македонска кухня в парка на град Скопие. Ще имаме удоволствието не само да попеем, а и да попием и да поиграем. Така, имаме забава после фестивала. Да. Това беше, господа зрители, Благица. Тя е толкова духовита, толкова непосредствена и усмихната. Да. Благодаря ти за интерес.